Проектът за изграждане на супермодерната кравеферма за свободно отглеждане на кравите е дело на високо квалифициран екип от специалисти, начело с инженер доктор Банко Банев, преподавател в Тракийски университет. От внедряването на доилния робот икономическите показатели рязко са се повишили. Технологията осигурява пълен комфорт и максимална млечна продуктивност. Практически това е една напълно автоматизирана доилна система, която осигурява трикратно издояване през денонощието на 100 крави във фермата, които са от породата Холштайн. Инвестицията на съоръжението е около 180 000 евро, но възвръщаемостта на средствата става много бързо благодарение на продуктивността в млеконадоя. Собственикът на фермата Николай Атанасов е затворил цикъла на производството. Добитото мляко се използва като суровина в млекопреработвателното му предприятие. Гордее се с произвежданите млечни продукти, защото качеството на суровината е много високо. Това се дължи изцяло на доилния робот. Благодарение на него и количеството мляко е много по-високо, а разходите при отглеждането на кравите са значително намалени. С робота в момента работят двама човека. Един от които е лекар, той е менеджер, който работи основно с компютър, и един общ работник за хранене и за каране на фуражо раздаващото ремарке. Проблема човешки фактор при робота не съществува, за разлика от другите начини на доене. Млеконадоя на животните 8200 литра на лактация. Очакваме на втора лактация млеконадоя да стигне 9 тона и половина, 10 тона. Робота носи така доста висок икономически ефект. Значи той дои кравите непрекъснато, 24 часа в денонощието. Сутрин, обед, вечер, нощен. Даже ако не се ограничат животните по изкуствен път от оператора на робота, примерно да влизат повече от 3 пъти да се доят, ако те се оставят сами на себе си, те ще влизат по 5-6 пъти. Роботът за доене е програмируем телеманипулатор, използван в автомобилната и хранително-вкусовата индустрия, обясни Илиян Цветков, преподавател в Русенския университет. Тази чашка служи за предварителна подготовка, това е измиване и подсушаване. След това тази чашка се прибира и този манипулатор поставя, намира всяка една от цицките и поставя всяка от четири тях чашки. По този начин всъщност тази ръка заменя работата и върши работата на един човек. Доцент Кънчо Пейчев от Тракийския университет е на мнение, че използването на доилни роботи е начин да се повиши производителността в млечните ферми и да се получи максимална технологична ефективност. Използването на роботизираните системи в голяма степен правят самия процес на машинно доене, го правят по-адекватен, избягват с субективни грешки от страна на работника. Виждате, че тези животни са страхотно спокойни. Тук няма никакъв стрес, поради това, че няма субективен фактор. И тези животни дават с 20-30%, даже и нагоре, повече мляко, отколкото ако използвахме една класическа технология на отглеждане и доене. Качеството на млякото тук е безапелационно високо, възможно най-високо, тъй като робота е съоръжен с редица сензори, които следят някои параметри на млякото, от които зависи неговото качество. Така, например, ако робота засича коластра, той моментално засича това мляко и го отделя в отделен съд. Това мляко е качествено, но не е за храна, освен за телета. Ако робота със своите сензори засече мляко с висока концентрация на микроорганизми, той също ще отдели това мляко в друг съд. Ако в млякото се открие следа от антибиотици, робота също отделя това мляко. Робота следи за евентуални заболявания. И на първо място, разбира се, това са заболяванията на вимето. Значи той следи параметрите на млякото. Ако те се променят, температура, соматична концентрация, промяна в електропроводимостта на млякото, тогава робота дава сигнал чрез компютъра на ветеринарния лекар да вземе някакви мерки. Как оценявате екипа на доцент Банев по внедряването на системата във вашата ферма? Моята оценка е само суперлатив. Аз съм присъствал в Холандия, когато те спечелиха трето място в Европа по обслужване на роботи. И знаме
отношението на завода производител към тях, красноречиво говоря, че те са едни перфектни професионалисти. В Холандия и Германия има по няколко хиляди роботизирани ферми. В това отношение тези страни са следвани от Дания, Англия, Швеция, Франция. Банко Банев се надява, че фермата на Николай Атанасов няма да е единствената у нас внедрила това супермодерно съоръжение. В ферми между 60 и 120 крави бих препоръчал на хората с възможности, на хората с прогресивно мислене да се насочат към роботите. Сега, когато стадото е по-голямо, да кажем над 200 крави, за сега е все още по-така добре да се отиде към дуилна зала, тъй като максималният капацитет на един робот като този, който виждаме тук, е 120 крави в денонощие. Компютъризираната технология за отглеждане на крави осигурява комфорт на фермерите да планират свободното си време, а при възникване на проблем роботът ще ги извести по мобилния телефон.